И какво става, хора, аз съм в Trollplace. И днес ще направя една томбола в Ендерворда. Тя в нея ще има една фулка, един фул меч, фул лък, то фул е, да. 16 стрели, 4 пал-двойки. Не съм сигурен обаче. Да, може да си направите тези 4 пал-двойки на една фулка. Но не съм сигурен с колко брекинг ще бъде. Един стак голденки. После ще ги деля. 4 лега. 6 хейстки. 6 абсорбейшънки. И това е томбата. За да се запишете, трябва да коментирате с запис ника ви в играта. Сега ще покажа как, само да направя, нали, да ги разделя. И да, ето така, примерно, нямаме цера сега, той от нашия клас. Май. С запис ник. Трябва да се абонирате, да харесате клипа. И томболата ще бъде изтеглена на 120 абоната, когато аз направя. И да, надявам се да ви е харесала томболата. Абонирайте се, дайте положителен вод на клипа и такива работи. И чао!